Така, уеба е лесна работа, в общи линии се свежда до много малко неща, които всичките са свързани с как да преебем браузъра. Това е готовото нещо и следващите близо 6-7 часа ще говорим само за как това нещо се случва. Но преди да можем да си говорим за типовете атаки, трябва да разберем уеба как работи. За тази цел, мисля, че ще бъде най-просто е да изнетем, обаче, за да сме наравно, ще се разберем, че имаме един браузър, е тук е така, нека да решим тайм една картинка. Така. Сега ще направим една браузър, че едната страна и едно компютър, че ще сложим от другата страна. Така, това ще ни бъде нашото браузър, че е тук е така и да шибнем набързо един компютър. Така. Това тук ще е нашия сървър. Извинете за грозната картинка. Така, значи от браузър ще направим един реквест към сървър. Е, така работи уеба. Тъй като по TCP ще се направи freeway handshake, ще се направи един connection. Трябва да имаме преди, че уеба може да го разглеждаме като два уеба. Encrypted и non-encrypted. Encrypted е нещо, което работи върху SSL TLS на порт 443, а non-encrypted ни е на 80 порт. Как работи уеба? По изключително тривиален начин. Сега ще направим един request към Google. ncgoogle.com на порт 80 и ще му кажем get slash на HTTP протокол 1.1 host google.com. Браузъра ви реално прави точно този request. Вързва се на порт 80, clear text и изписва ето и тази информация, тези два лева. Реално браузъра добавя още някакви допълнителни неща, като например контент енкодинг, който той приема, реферал хедър, разни други неща, които имате. Но това е основното нещо, което се изисква за HTTP протокол. Като тук специално казваме, че HTTP 1.1, затова както забелязвате, тук е така, в момента все още сме вързани към google.com, той не го е затворил. Така, ако повторим get HTTP 1.1 host google.com и след това му кажем connection close. Забележете, че сега реално, след като натиснах Enter, от другата страна web сървъра затвори connection. Сега, знам, че дължа малко надълбоко тук, но за да разберете наистина как работят експлойтите от тук нататък, какви проблеми срещаме, искам да разберете точно как работи цялото нещо. Та, ето ни пак реквеста и ние сме подали още един специфичен ред към веб сървъра от другата страна. Сме му казали, че искаме connection да се затвори. Защо? Защото протокол 1.1 казва, че имаме че сървъра трябва да държи отворен connection дори след като сме направили първия request, за да не се налага, примерно като имате HTML, CSS, JavaScript и картинки на тази страница, за всеки един от тия файлове да правите freeway handshake към веб сървъра. Ако тук сложим едно 0 като протокол, реално веб сървъра ще знае, че ние задължително трябва да затворим connection, защото едно 0 от спецификацията казва, че след като се напише GET, директно трябва да се затвори connection. HTTP 1.0 протокола също няма host header там, при което това означава, че на един web server може да имате един единствен домейн, не може да имате повече от един домейн. Тук на Google обикновено се хостват хиляди домейни. Буквално до преди седмица беше възможно да си пуснете сервис през Google, който да го отваряте през google.com, т.е. вашия вебсайт да го отваряте през google.com. И това нещо използваше за сайтове да могат да се отварят зад Great Firewall of China и разни такива неща. Т.е. Google в момента, като напишете хост там, могат да се пишат много неща. След като ние сме си написали цялото това нещо, един празен ред, където е чертан new line в спецификацията на протокола,
И това приключва изпращането на детайли от браузъра, от клиента към сървъра. След което започва вече отговора на сървъра. Този отговор в нашия случай казва, това е нашия протокол, който това е протокол, който ти връщам. Това е един код. Този код е магическо число, което казва какво точно имате предвид. Защо имате този код? Защото е много лесно след това браузър да прочете този код и да го мачне, а пък текста може да се направи на няколко езика този текст. Тоест, може да имате стринга тук, в случая на английски, може да е на български, може да е на испански, може да е на мандарин. Идеята е, че апликейшените, които ще работят с веб серверите, не трябва да разбират различни езици. И не трябва сървър да е задължен да говори на един единствен език, за да може да трябва да работят браузърите. Затова имате първо един код и след това human readable text. Като human readable text, казвам факт, че то може да бъде всякакъв текст. И вие може да си го предефинирате и тук към most permanent може да пише бягай глушо. Няма абсолютно никакъв проблем, може да го дефинирате и си. Advanced web серверите като Nginx, Apache могат да правят тия предефиниции. Така, следващото нещо, което виждаме е няколко хедъра. Откъде знам, че са хедъри? Защото всичко преди разния ред тук, кейджата на Newline, е хедъри, които би трябвало само браузъра да вижда и не е нужно да върнете HTML изобщо. Така, имаме един хедър, който казва location, отиди на www.google.com. Това нещо казва, че вие трябва браузъра ви като го прочете, ако му е enabled for redirects, което на веб браузърите повечето с изключение на command line веб браузърите е enabled-то, вие реално трябва да браузъра ви ще отвори този URL е там. Сега, от тук нататък информация за дисплейването на това, което ви е върнал сървъра. Content type. Това ви казва, че текста, който следва след празния ред, в случая ще бъде текст HTML, т.е. надолу се очаква да имаме HTML. След това, в същия content type, тук е дефинирано, че това ще бъде част след UTF-8. От тук нататък браузъра знае, че очаква да пасне HTML код. Тук може да бъде text plain и това да бъде text file. Или image png и съответно браузъра да знае, че това е картинка, която се очаква и е от тип png. В случая текст на HTML, знаем какъв е част сета, съответно знаем, че тези буквички тук ще бъдат в UTF-8 encoding. Следващите неща са date и expired header, които виждаме. Това ни казва в момента колко му е часа на сървъра, когато го е върнал и когато сървърно време очаква да се експайрне този ресурс. В случая този ресурс е експайрал веднага. Т.е. браузъра не би следвало да го кешира. Идеята на кеша на браузъра е точно да забърза лоудинга на сайта. Това тук нарочно ви го обяснявам, защото има атаки свързани с това нещо, които ще обясняваме по-нататък. Контролът на тези ресурси се случва с Date Expires и Cache Control header-ите. Date, за да знаете какъв е в момента, че са на сървъра, защото това е спрямо сървърното ви време. Expired ви дава кога вие трябва да експайрнете този ресурс, т.е. пак сте си рефрешнете Google, да знаете кога няма нужда да го отваряте отново. Защо това тук е важно да е в същата секунда да експайрна? Защото като рефрешнете, ако там това нещо го пазите примерно 10 минути, ако сложите грешен редирект, браузъра ще знае за следващите 10 минути, че се опитате да редиректнете на това грешно място и ще го запомни. И е доста трудно да накарате браузъра да забрави за това нещо, освен ако не си клиентите всичките кешове. Така, за останалите неща, за които нямаме дефиниция тук, е написано, че могат да бъдат максимум е толкова секунди кешове. Сега, сървъра е дефиниция на сървър софтуера. И в случая това е Google Web Server. Ако това беше Apache, там ще го пише Apache. Сървъра не е задължителен хедър. Т.е. тези тук почти всичките са незадължителни хедъри. Можете да имате само HTTP 1.1, 301, most permanent и да се изплюка и това цялото нещо надолу, без всички останали хедъри. Тези тук просто имплементирани са от веб сървъра да ви се връщат.
След това имате ана къде тлета е задължителен случай, за да знаете колко байта очаквате, т.е. браузър да знае колко байта очаква. Така, и след това тези до тук, т.е. до контент лента, са ви всичките дефинирани от веб сервера. Обаче следващите хедери, ето и тези, и тук двата, XSS и XFrame Options, са допълнителни хедери, които Application ма праща. И Connection Calls е също от сървъра, последния от сървъра. Забележете, че тук има мешаница, т.е. Тези двата не са генерирани от сървъра, а останалите са генерирани от сървъра. Това е така, защото хедерите могат да ви бъдат подадени в различен ред винаги, няма никакъв проблем те да се различават всеки път като подредба, защото би трябвало да се ви приемете и като хеш, като дикшенер. Така, имате текста, който ви е страничка. Сега редиректи в браузъра могат да се случат по два няколко начина. Значи, първият ми е, когато сървър е изпратил location header. Ако сървърът не изпрати location header, трябва да имате преди, че application-а ви може също да праща хедъри, преди да почне да разпечатва HTML. Съответно, всички програмни езици имат възможност да имат някаква функция, с която пишете location или какво си. Или имате в другия тривиален начин. Първото нещо, което печатате е location на точка, защото името на хедъра се разделя от стойността си с двоеточие и space и така и така. Пишете си location. Това нещо, удряте един празен ред и след това продължавате с данните си. Обикновено това, което се случва е, когато пишете си CGI-ка, примерно Bash, което не би следвало да пишете, но да кажа, ако сте си написали CGI скрипт на Bash, това, което ще напишете, най-отгоре е echo, content type, текст HTML или текст plain, и след това един празен ред, кетчета 0, и след това текста, който ви искате да разпечатате. Ако искате да може да изпратите location, просто преди character 0, преди този ред, изпращате, изписвате на location или какво си. Тогава не web server е дефинирал този location header, а вие сте го дефинирали. Така, една такава ситуация вече е малко трудно да различиш кой header откъде идва. Освен ако вие не си пишете application и вие не си контролирате web server, не е много ясно кой какво добавя. Освен location header, имате и друг начин. В HTML имате един мета таг, който е refresh и може да рефрешнете на друг URL. Можете директно в HTML да сложите refresh endpoint. И след това с JavaScript имате два или три начина, сега ще ви излъжа. Един е документ location, да му кажете, при което казвате на браузъра за текущия таб, в който се намирате, текущия HTML, който е отворен, да зареди отгоре друг location и променя URL отгоре и се едно сте написали друг URL в браузъра и сте натиснали Enter. Това го прави JavaScript. Имате още няколко начина, които в момента не ги помня наизуст. Пак в JavaScript да смените location на текущия си таб. Така, това е най-простата част. Обаче имаме и още един протокол, HTTP2, който от последните 2-3 години е буквално стандарта за всичко. Защо? Защото както HTTP 1.0 и HTTP 1.1 имат тая разлика с connection-а, HTTP 1.1 от гледна точка на перформанс добавя много, за да можем по-бързо да даунлоаднем нещо. Представете си следния казус. Един сайт, който има 10 обекта. Разбирате, 10 отделни файлчета, които трябва да се заредят, за да може да се рендер на HTML. Единият обект ви е HTML файла, вторият обект му е CSS-а, имате още два обекта, бъдено от JavaScript и след това имате още 6 обекта, които са картинки и това цялото нещо, като се зареди в браузъра ви, можете да рендернете цялата страница, не така. Браузърът, обаче всички браузъри вече доста години насам, имплементират нещо, което е към един домейн. Вместо да отваряме един connection HTTP 1.1 и да чакаме всичките 10 обекта да се заредят, ще отворим няколко connection. Защо ще отворим няколко connection? Ами представете си, че HTML окей, сте го заредили първо, защото от него разбирате, че имате други 9 обекта да заредите. Обаче вторият обект, който зареждате, не е CSS. Третият обект не е CSS. Ами се оказва, че 10-ти обект
браузър е решил да зареди CSS. То тогава, дори да сте свалили JavaScript, да сте свалили картинките, вие не може да рендернете страницата, защото не знае, браузъра не знае как точно тя се украси тази страничка, не е така. И за да не се случва такова нещо, браузъра казва, окей, аз ще направя multiple connection, през един connection ще request на всичките style ресурс неща, през този ще request на JavaScript, и през третия ще почна да зареждам картинките. Което, ако да кажем, отваряме някоя плодна страница с много картинки, изведнъж нещата ще почнат много по-бързо да не се зареждат, защото ще имаме dedicated няколко треда на браузъра с няколко connection към веб-сървъра да плуваме картинките и освен това първите тредове пък ще ни свалят CSS-а или на JavaScript и ще може да се рендерне страницата. Това, колкото и да е хубаво, не е много удачно, точно примерът с плодно сайта е много добър, защото плодно сайта имат много тъмп нейл картинки, не трябва да виждате много неща. Също, абсолютно същия казус е с някакъв онлайн магазин, където трябва да виждате много тъмп нейл картинки. Т.е. ви имате 100 обекта или повече обекти, които трябва да се свалят. Фейсбук няма толкова много обекти и инишали. След това може да има много, обаче инишали реално няма толкова много. Те това са опитали да го оптимизират. Google също нямат много обекти. После ще ви покажа това нещо. Да, идеята е, че големите сайтове гледат да оптимизират и да намалят бройката на обектите. И това нещо се прави даже с един много готин трик. Повечето картинки вместо да дърпате 100 отделни картинки. Тайте едно нещо, което се нарича спрайтове. Т.е. взимате всичките картинки и нареждате една след друга, така и на втори ред, и на трети ред, и така нататък. И правите една единствена картинка. След което в CSS-а просто казвате, искам тая картинка, обаче искам с офсет на дясно плюс еди колко си пиксела и с офсет надолу плюс еди колко си пиксела. И тази картинка да ми е примерно 60-60 пиксела. И окей, взимате от този големия файл, дето веднъж сте го свалили бързичко, само тази част дисплеяте. Реално той се заредил примерно 100 пъти, защото имат... браузъра се едно го е дисплейнал 100 пъти, обаче само различни части от него. Това е един пак оптимизация на браузър. Ма тия неща не са security. Да се върнем на протоколата. Имате multiple connection от браузър. Проблема е, че когато имате много тъмпни или които трябва да се свалят, особено като гледате плодност, по-бързо да се свалят тия неща, не за магазина не е толкова важно, не искате да се бавите, 5 connection, например, не са достатъчни. А пък ако правите повече от 5-6 connection към един сайт, е много вероятно пък сайта да реши да ви тротълне, да ви даде по-голямо пеналти за това, че се опитвате да го доснете, защото от едно IP сте направили една брой connection в една и съща секунда и дърпате постоянно ресурси, което си е също проблем на протокола. И сега, за да се реши този проблем, какво се реши Google? HTTP2 е essentially са го измислили Google. Това беше Speedy Protocol, се казваше преди това, което е на имплементацията на Google. След това го ренеймнаха на HTTP2. Какво представлява това? Първо, Speedy Protocol HTTP2 дефинира, че всичко трябва да е SSL. Не може да имате connection, който... Т.е. можете, но е доста по-сложно. HTTP2 е SSL-based. Съответно, прави се връзка, която е по SSL. Освен това, следващото нещо, което дефинира е, че в един connection ще имате едно нещо, което се нарича channel. Какво е channel? Ами, най-просто казано... Секунда. Най-просто казано имате следното нещо. Да приемем, че всяко едно доларче е част от един файл. А пък всяко едно диешче е част от друг файл. В един HTTP 1.1 connection, реално доларчетата са първия ви GET request, а после диешчетата са ви втория GET request и така нататък. Ако сложим примерно процентчета, това ви е трети GET request. Това са три отделни файла. Проблема на това нещо е, че в момента, в който се четат тия файлове, реално само един файл се изпраща от сървъра. Обаче на практика сървъра може да изпраща едновременно много повече от един файл към вас. И това, което прави HTTP2, което е важно за нас да разберем, е, че може да направим следното нещо. Да изпращаме част от един файл, примерно 2 доларчета, после да изпратим едно диесче, просто да изпратим 1%, после още 2 доларчета, 2 диеза примерно и да кажем 1%. И така да изпращаме успоредно в един канал,
както виждате тук в един ред, да изпращаме данни за multiple файл. Това е стандартен подход за запълване на тръбата. Защо? Защото представете си, че тия спейсове, тук е така, които сега ще сложа, са дилеи, които примерно сървъра е сложил в тия файлове, защото е чакал за информацията от хард диска да е до, до паметта и да може да ви изпрати на вас в браузър. Сега тия дилеи реално могат да бъдат запълнени с пулване на други файлове. Другото, което се случва е, че вие може да направите 5 реквеста и сървъра сам да види на... сам да си приоритизира кои реквести иска да ви се реализира първо и нито един от тези реквести да не забавя другите, т.е. те не са блокиращи един спрямо друг, освен ако вие, когато ги реквествате, не кажете на сървъра кой искате да се зареди първи. Това е много важно и вие имате браузъра, вие имате този контрол и Web страницата ви има този контрол да каже кои ресурси иска да се заведят първи. Съответно, всеки един от тия стримове, чанели, имате възможност да го идентифицирате по-отделно в браузъра и да си говорите по-отделно през всеки един от каналите с Web сервера. Което означава, че пък ако имате Ajax application, Ajax е съб-реквест, който се прави от JavaScript вътре в вашия браузър към сървъра. Ако имате такъв реквест, това, което се случва е вие може да кажете в кой от... Не, имате един connection в неговите канали, в кой канал искате да се случи този реквест. И този канал не ви блокира прелоудването на допълнителни картинки. Но все още имате само една TCP сесия с сървъра, което е много готино. В една сесия може да правите multiple реквести паралелно и може да направите рестор даже на сесията, но това май никой браузър не го прави, не съм сигурен, може би Chrome. Така, да се върнем на тази картинка. Значи видяхме преди малко нашия браузър, това квадратче, така правъгълче, видяхме как реквестна от сървъра една страничка на конзола. Сървърът ни върна едни хедери и след това ни върна HTML. Браузъра след това хендълва цялото нещо, като той билдва цялата страница. Даже мисля, че вчера беше рождения ден на Мозайк, 25 години от както имаме веб браузър в интернет. И преди това... Графичен. Какво? Графичен. Графичен, да. Преди това всичко беше текст. Така. И... каква е идеята? Браузъра трябва да ни нарисува тази страница по някакъв начин. Сега, при 25 години HTML беше лесен. Имаше няколко тага и нещата бяха много тривиални. На мен много ми харесваше. Сега нещата, да, нямаше JavaScript, нямаше CSS. Сега нещата станаха доста по-различни и браузъра има много повече работа да свърши. Първо, взима този HTML и трябва да го форматира по някакъв начин. Това е initial formatting, който се прави. Когато се случва това нещо, браузъра ви създава едно нещо, което се нарича дом дърво. Дом дървото представлява една структура от... нека видим тук. Хоп. Inspect element. Така, ето това тук, което видите отляво. Как са наредени навътре обектите, кой в кой, т.е. HTML таговете. Е вашето дом дърво. Реално тук даже някъде имаше... на тази резолюция на говорител. Имаше дом 3 като дърво, точно се вижда. Май на инспект, като натиснеш. Аз съм на инспект, просто някъде е, тук е така вдясно и не го виждам. Скрито е. Не. Добре, това няма значение. Представете си от това нещо като дърво, и както виждате, тук мога да влизам навътре, да ги цъкам и каквото има навътре да го цъкам още и така. Това е дървото, което ми прави браузъра, като първата част тук, която трябва да разберете, какви HTML обекти имаме и кой след кой е дефиниран и кой кога е затворен. Като ми асюмвам тук, че всички знаем какво е HTML и сме запознати, не се затваряш, затваряш так на HTML. Би трябва да просто стигне, тук тези неща ги знаете.
Така, имаме тук някакви дифти, които има отваряш так и затваряш так. Това е диф точно, който съм се рекал. Това нещо е последното колче на, това дълго, което, което е част от друг диф, както виждаме. И в това годния диф, реално не е само от нашия, има още два, годните два сайта, SUP и Content-SUP. Защо е важно да имаме това дърво? Защото ние трябва да знаем спрямо останалите обекти в HTML-а как се обръщат нещата и т.е. текста ни, който имаме, в кой обект точно е. Сега, от една точка на сигурност трябва да знаете, че HTML-а по принцип се е писал с идеята да се пише от секретарки. И съответно идеята му е да е простичък. Ти затваряш тагове. Исторически се е доказал, че хората малко не ги разбират, нали, че трябва да се слагат. И всички браузъри, без изключение, нали, дори най-първите, могат да хендълнат, когато, най-вътрешната част на дървото е тук е така, няма затваряш так. След това обаче могат да се усетят, че тъй като си имате нов отваряш, че тук е така, този може да не е вътре в следващия. И така да си ги наредят и това се случва в момента, в който пасвате HTML. Тук не говорим още за CSS, само HTML. Пасва се до дървото, за да се разбере къде сте забравили затварящ так. За да се разбере текста на коя част от HTML страницата принадлежи. След като се направи това нещо, реално браузъра вече може да рендерне една HTML страница, която е old school HTML страница, буквално тя няма стайлинг, а тя е така както е подреден HTML, така ще се подредят, появят елементите. След това обаче в някои от HTML-ите, там след 3 нагоре нещо, се появи CSS с идеята да можем на всеки един от тия обекти да му кажем как искаме той да изглежда. И тук CSS-а направи някакви невероятни неща, като например можеш да предефинираш стандартни тагове, как искаш да изглежда. Като например линковете, ние до него време бяхме свикнали, че линка винаги е в синичко и е примерно в лилавичко, когато си го кликнал веднъж, т.е. посещава си го. И оттам нататък това са двата цвята, които може да бъде линка и линка винаги е с подчертавка. CSS-а обаче фикс на този проблем. Като каза, че вече автора на HTML, на който пише след това CSS, може да направи какъвто си иска цвят този линк, дали ще бъде с подчертавка и така нататък. Което изглежда готино, обаче от security гледна точка, това означава, че аз мога да направя линк, вече да не изглежда като линк. Или текст, който по принцип не е линк, да го направя да изглежда като линк. Или бутонче да го направя като текст или текст да го направя като бутон. То е просто причина, че с CSS в момента може да направите може да направите анимация, може да направите shadows, може да направите всякакви сложни форми. Съответно, що може да направите тия сложни форми? Може да емулирате картинка отгоре върху картинка, само че написана изцяло с CSS. Сега разбирате ли? И това е преди още. Тук още не сме паснали, не сме показали накрая нищо. Аз сега казвам, че имаме заредени HTML, след това сме заредили CSS-а. И тъй като вече имаме тези обекти, всеки един от тези обекти има някаква ID. Тези, които нямат ID, реално ни отърнали браузъра има само някакво ID, което ние не го виждаме, но той си има някаква ID, т.е. всеки един елемент си има някаква ID. Обхождането на дом дървото е важно, защото реално браузъра след това асайнва CSS-а базирано на тези ID-та. Името на тага и ID класове, каквото ние сме дефинирали. За което CSS-а може да аплани, CSS-а съкръщението му е от Cascading Style Sheet. И под Cascading, разбирате, аз по аплани един стайл за този body content тук, реално това ще Cascading, този стайл, освен ако сайт SUP и content SUP, не използват други стилове, не са дефинирани за тях други стилове в CSS-а, то тогава body content отива и променя и на тях навътре промените, които сме наложили за body content. Тоест аз успея да променя по някакъв начин CSS-а, мога да променя визията на една страница и под визия вече, това означава, че аз мога да покажа на клиента на браузъра неща, които той не очаква.
Тоест, аз мога да направя CSS injection във вашия application, това вече може да бъде много сериозен проблем. Защо? Защото с CSS може да сложите background картинка на текст, може да сложите background картинка на бутонче, може да сложите background картинка на много други неща. Тая картинка да изглежда като нещо, което е правилно. Като например може да направим следното нещо. Текста, не да си избере картинка, която е бяла и текста да е бял. И изведнъж текста там, където е cancel бутона, да изчезне и да не се вижда. И целият бутон да стане бял, прозрачен, защото и бекграунда на страницата ми е бял. Изведнъж просто аз мога с CSS injection да закрия, да изтрия бутон от страницата. Не? Със сигурност, като минете с мишката отгоре му, ще се промени курсора. Или не, да? Защото CSS може да дефинира и какъв курсор да бъде, да има върху съответния обект като минете. Съответно, това, което аз мога да направя, може да кажете, сега реално този бутон стана изцяло невидим. И освен ако не знаете, че там съществува някакъв обект и да натиснете десния бутон, така както аз направих, да му дадете инспект на елемента, буквално няма да знаете, че там съществува cancel бутон. Можете също да направите така, че да дизейбълнете клик екшън. Т.е. това, че цъкате върху нещо, вече да не значи нищо за браузъра. Това може да го направите с CSS. Толкова е неприятен CSS от гледна точка на сигурност, т.е. ако някой има достъп до CSS, който ви се сервира на вас, толкова неприятен става, че е много тегаво за браузърите да разберат къде, какво да направят с този CSS. Значи до тук имаме HTML дойде, CSS дойде, HTML се пасва до DOM.DAVO, след това CSS се аплава от това DOM.DAVO, след като това нещо е направено, реално браузър показва една веб страница. Тази веб страница е нещо, което очаква нашия потребител да види. Следващото нещо, което... След това ще скриптовете, но за тях ще си говорим чак с няколко лекции. Но това е основното нещо, да знаете какво имаме. Скриптовете могат да направят буквално всичко по една страница. И скрипта може да пренапише страницата. И примерно вашата страница може да бъде само скрипт, JavaScript или какво си, да ви се зареди JavaScript и той да билдне вашата страница. Няма нужда да имате никакъв друг HTML код, само един скрипт так. И пак ще се лодне на HTML страница. Няма нужда даже HTML и body tagове да имате. Пак браузъра ще го пасне това нещо и ще го направя. Не, толкова минималистично може да бъде написан вашия сайт. Така, следващото нещо, което в колата гледате, ни казахме SSL. Ето тук е така, това зелено катинарче. SSL по принцип, HTTP с SSL, исторически е bad design. Така, SSL има три версии SSL протокол, след това имаме TLS, който също има три версии, сега се прави четвърта TLS 2.0. Всичките версии... Какво? TLS? Да, Ristarvive, да. Значи имаме SSL 1, SSL 2, SSL 3, имаме TLS 1, TLS 1.1, TLS 1.2, TLS 1.3 и TLS 2, който се прави в момента. Така, се стандартизира, вече се прави, т.е. измислене, че още се вее това стандарт. Така, SSL от 1 до 3 не трябва да се ползват. Защо? Защото се смята първо, не се смята и гарантирано, че може да се направи подслушване на информацията, която е криптирана вътре. Някаква част от протоколите дават възможност за injection на дейта вътре в SSL стрима или реплей на дейта от SSL стрима, т.е. примерно на повторен request, който е направен. Така, следващото нещо, което трябва да имате предвид е, браузърите имат един protection, който е добавен. То е mixed content проблем. Т.е. вие сте заради страница през HTTPS, но имате примерно картинка или CSS или JavaScript още по-зле, заредени по HTTP. В този случай браузъра ще трябва да ви нотифицира, че има Mixed Content Loading. Ако е графичен браузър, ще ви нотифицира, да. Ако използвате curl, няма да ви нотифицира. Имайте предвид, че когато вашия софтуер, няма значение на какъв език е писан, скрейтва веб страници, ги взима,
вероятността той да верифицира, че примерно CSS се зарежда по HTTP, а не по HTTP, а пък вие сте заредили страницата по HTTPS, е много малка. Даже не съм сигурен, че изобщо има някой, който може да го прави това нещо. Да ви дава този микс контент. Микс контент лони. Защо това е проблем за вас? Сега, следващото нещо, което ще разгледаме е един request към Google, само че как да го направим? Да, сетих се. Не се сетих. Много съм пост. Не. Така. Сега. Мишен, къде си бе? Добре, ще разгледам само тази тук, каквото е. А какво да прави да обясня? Снифя си моя си трафик от моя компютър към Google на порт 80. И просто дъбе като текст. Така, това, което виждам е, че се праща един request. HTTP 1.0, host Google.bg. Следващото нещо, което виждаме, е един user agent, който се изпраща. Това казва на сървъра какъв тип браузър по принцип Google стъпва. Трябва да видите, че това тук, този редът съм го селектнал, всеки може да си му форджне, да напише каквото си пожелая. Не, аз тук мога да напиша, че браузър ми се казва Пешо или Гошко. Няма никакъв проблем. Гошко ще бъде прието от сървъра на другата страна. Така, следващото нещо е, казваме какво ни поддържа браузъра и ето е това нещо, което е така. Е, куки, бисквитка. Би трябвало да сте запознати с нея, защото аксептвате, че браузъра ви може да приема кукита от почти всички сайтове, които отваряте. Как се появи това куки тук? Е един интересен въпрос. Това куки ни е сетнато от вебсайта, който сме отворили за първ път в Google.bg с някакъв expire time. Трябва някъде да го пише това expire time тук. Грешката ми извинявам се. Когато се сетва, се сетва с някакъв expire time. Браузър не знае кога това куки вече не е валидно и не го изпраща нататък. Обаче, докато то е валидно, всеки реквест, който изпращате към Google.bg, ще има това куки в себе си. Кукито е съвсем нормален хедър. Може да е, мисля, че на 4000 байта беше максимум един лек на HTTP, съответно това ми е 4K. 2 или 4K беше едно от двете. Така, текста, който имате вътре, заедно с думичките куки, цялото трябва да бъде 2 или 4 килобайта, което беше вярната стойност. Така, това нещо браузъра го изпраща всеки път на сървъра обратно, защото сървъра го е дал на браузъра да му го повтаря наобратно. Какво означава това? Ако вие сетнете 10 кукита на браузъра от среща, браузърът със всеки един request, включително и Ajax request, ще ви ги връща наобратно. Ако тия 10 кукита са големи, като например всяко по 1 килобайт, изпращате всеки път в едната посока 10 килобайта и си... Как? Сървъра няма да ви връща по 10 килобайта. Само клиента, браузъра, праща 10 килобайта. Т.е. посоката от нашия браузър от тук, от правоъгълничето към сървъра, това ни е 10 килобайта в тази посока. Но обратно от сървъра може да получаваме по 100 байта, няма никакво значение. Но ние всеки път, като правим реквест към сайта, ще изпращаме всичките кукита, които сайта ни е казал да му връщаме обратно. Това за какво се ползва? Очевидно да ни следят в интернет. Но най-вече се ползва, за да се знае дали вие някога сте се авторизирали пред съответния сайт. Тоест, кукито, основната му идея е да се ползва, да знае сървъра, че вие някога сте се авторизирали и да няма всеки път да ви пита за юзер и парола.
Би било много досадно всеки път на Facebook да ви пита за юзер пао на абсолютно всеки реквест, който направите. Особено с всички тези реакции да правим заедно. Така. Брат, това не се усилиш по сесия, т.е. сесия, която е на порт и IP, а не по... Така, кукито като хедър, може да му сложите няколко неща. Ако ще го зачекваме от сега, обяснявам. Кукито може да бъде за определен домейн, може да бъде за абсолютно всички домейни, т.е. без никакъв домейн, може да бъде за wildcard домейн, т.е. примерно звезда.google.com или звезда.gmail.com. Може да има параметър, с който да му кажете, че е HTTP only. Какво означава това? Това е супер мислидинг опция на кукито. Тази опция дефинира, че куки хедъра може да бъде използван само от HTML кода и не може да бъде четен от JavaScript. Не може да бъде ресетван от JavaScript, точно това куки, нищо. Разбирате? Така, следващото нещо е, можете да го направите да е available това куки да се сетва само когато минава connection по SSL. Т.е. HTTP 2 с TLS или HTTPS с TLS. И последното нещо е, това куки има една опция, same site се казва. Тази опция, като я сложите, това куки може да бъде изпращано само на този сайт, от който е сетнато на дата. Независимо на какъв домен има. Което е малко странно, защото би трябвало да домейна да е ясен в кукито, но браузъра този домен, в който си го е заредил, той се записва, че на този домейн само трябва да го върне. Независимо какво пише в кукито. Т.е. кукито може да пише звезда за всички домейни и пак браузъра трябва да го върне само на домейна, от който го е сетнал. Така, в тази ситуация кукитата се делят на няколко типа кукита. Session cookie, т.е. такова, което в момента, в който си затворите таба, повече не трябва да се изпраща, като отворите нов таб към същия сайт. Имате path cookie, което ще бъде само към определен път. Е, там гета, както виждате, е само slash. Ако там имаше примерно slash login и кукито е сетнато от slash login, то от тогава браузър ще го изпрати само когато вие аксесвате този домейн, обаче с наклона на slash login. И имате global, очевидно, което се сетва за всичко, домейн global. Така, това са кукитата, те имат имена, ето тук е така се вижда, това ми е NID, ние името и на там нататък не знаем какво има, това се вижда и Google. Имаме тук бая кукита, като гледам, връщаме NID, връщаме Session ID, тук SID, Host ID и някакви други, има и тук Consent, Yes, Fuse, Bug, с нещо съм се съгласил явно. И аз не знам, че съм се съгласил, но очевидно съм се съгласил според Google и според браузър. Така че има бая информация, която запращам на обратно. Така. След което Google ми връща това, което видяхме преди малко, редирект страницата. След което браузъра ми почва да взима да дърпа тази страница, защото на това е от 80, бе, някакви глупости има тук. Това е technical data към connection, която не е ASCII passable. Така, сега защо трябва да го обяснявам това нещо? Защото реквестите, които правим тук по SSL, ние можем да не можем да ги видим в... Т.е. някой като ни снифи, може да не може да види трафика. Обаче дори един request да имате по HTTP към този сайт, кукито ще бъде изпратено plain text. Кукито за какво се ползва ще видим малко по-нататък на другата седмица. Но това, че plain text изпраща тази информация, ревива, дава някаква информация на такуващия, най-вече може да се логне в Facebook по този начин. Така, първото нещо. Второто нещо, имате един друг хедър, който изпраща браузъра ви, който се казва Referral Header. Какъв то е Referral Header? Ами представете си, че цъкнем на Google. Ето тук е така. Само че, тъй като вече съм по хътта пъса, няма да мога да видя хедъра. Но... това беше заведено да е HTTP. И аз цъкнем тук. Това, което ще види Google е, че му бъде изпратено
че аз съм бил пълно на Google.bg и след това съм кликнал на другия линк. Примерно е тук е така, има някакъв линк, който чакайте на тази браузър, много по-нагоре да се вижда. Оп, така. Ето е тук е така, като цъкне на privacy линк. Като браузър ми отвори този линк, реално сървъра на Google ще получи един хедър от моя браузър, че предния линк, на който съм бил, е бил www.google.bg. Тоест оттам съм дошъл. Сега, вие когато създавате една HTML веб страница, може да кажете дали искате или не да бъде изпратен реферър хедъра към съответния сървър. Проблема е, че браузъра няма много голям контрол върху, т.е. потребителя няма много голям контрол върху това дали реферър хедъра ще бъде изпратен или не. Само сайт онър, който е направил тази страница, на която аз ще кликна на този линк, има контрол върху това нещо, което е проблем. Може ли това са от About Config да се... Казах, че нямаш много голям контрол, не че нямаш никакъв контрол. Плюс това ти го дизейбълваш за всичко, а не само за един сайт. Не, има... имаше плагини едно време, сега не съм сигурен да е с екстеншените на новите браузери, това е възможно да се направи изобщо даже. Повечето от както премахнаха плагините в браузерите, не съм сигурен, че някои от тия неща могат да се направят вече пак. Не, не мога да съм сигурен. Така, защо това е важно за вас? Защото по HTTP вие реално може да предавате някаква информация къде сте били до сега и това някой може да го прочете. И реферът хедър е един такъв много неприятен хедър, който може да ви открадне информация къде сте били. И ако имате Mixed Content Warning, той не е само за това, а той е свързан и с този проблем с реферът хедър. И последното нещо, което ще ви кажа за Mixed Content Warning е следния казус. Ами, ако в Mixed по HTTP зареждате нещо, което може да е под контрол на атакуващия, реално, вие не сте заредили всичко по секюр начин и се оказва, че там, където си пишете в момента паролата, реално едно JavaScript от HTTP линка, който някъде е инклуднат, не линк в случая от HTTP заредения обект по HTTP протокола, не по HTTPS, реално JavaScript подслушва точно тая формичка или даже не подслушва формичката, а просто записва всеки един key press, който вие направите и си го изпраща наобратно към себе си. Това е друг проблем, който трябва да борим. Така, тези неща ще обясня как се преборваме с тях още следващия път. И последно днес ще ви разкажа за Same Site Security-то. Когато зареждате някаква HTML страница, се очаква всички допълнителен динамичен контент, разбирате JavaScript, да бъде зареден от същия домейн. Тоест, когато отварям Google, до CSS, JavaScript, всичко, което се зарежда, се отваря от Google. Или от субдомейни на Google. И вече тук можете с едни, т.е. Google може да прати на браузъра да му каже откъде по принцип могат да се зареждат от другаде тия неща. Ако Google не ни праща нищо, то тогава ние трябва да разсъмнем, т.е. браузъра ни трябва да разсъмне, че може да се зареди контент само от google.com. Това обаче не е вярно, когато имате скрипт таг. Скрипт тага може да зареди откъдето си иска друг скрипт. Защо това за вас е важно? Защото ако вие генерирате HTML с вашия фреймворк на PHP, на Python, на whatever, имате HTML injection, то това, което може да се случи е аз да подам да направя линк, който в себе си да има този HTML injection, който е скрипт тага с моя скрипт. И да дам този генериран линк на някого и той без да погледне е тук е така отдолу браузъра си, да види само е тук е така бутончето, да си цъкне на съответната страничка и да си мисли, че отваря вашата страница така както се трябва да се отвори, а пък тя вашата страница да зареди, т.е. браузъра да зареди вече и моя скрипт так от моя сървър и тогава вече аз имам контрол върху вашата веб страница. Окей. От другата седмица започваме точно тия атаки да ви обясняваме какви са всичките протекшени, които може да направим и ако имате някакви въпроси специфични, подготвяйте си ги, чакам ги с интерес.